Амин. Смей, Господу, да се помолим. Господи, помилуй. За милостивше и за спасението на нашите души, Господу, да се помолим. Господи, помилуй. За мира по целия свят, за благосъстоянието на светите Божии църкви и за обединението на всички, Господу, да се помоли. Господи, помилуй. За този свят храм и за ония, които влизат в него с вера, благоговение и страх Божий, Господу, да се помоли. За високопросвещениче наш митрополит Домитиан, за честното презвитерство, за дяконството Христа, за целия притчен народ, Господу, да се помолим. Господи, помилуй. За Божиите раби Александър и Милена, които сега се обручават един с друг, и за спасението им, Господу, да се помоли. Господи, помилуй. За да им се дадат чада за продължение на рода и всичко, каквото просят за своето спасение, Господу, да се помолим. Господи, помилуй. За да получат благословение за непорочен живот и съжителство, Господу, да се помолим. Господи, помилуй. Като спомним с всички свети и светата, пред Христа пренепорочна, преблагословенна, славна владица наша Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си един други гон и целият наш живот на Христа Бога да отдаде. Господи, Защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святаго Дух, сега, винаги и във веки веков. Амин. Обручава се Божият раб Александър, за Божията рабиня Милена, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Обручава се Божият раб Александър, за Божията рабиня Милена, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Обручава се Божият раб Александър, за Божията рабиня Милена, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Обручава се Божията рабиня Милена, за Божият раб Александър, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Обручава се Божията рабиня Милена, за Божият раб Александър, в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Обручава се Божията рабиня Милена, за Божият раб Александър, в името на Отца и Сина и Святаго Духа.